Близо 15 000 души умират всяка година в България от замърсяване на въздуха. Един от основните фактори за него е отоплението с твърдо гориво. Печките на дърва замърсяват не само градовете ни, но и нашите домове. От За земята решихме да проверим какво е качеството на въздуха в домовете на хората, които се отопляват на дърва. За 4 дни ще снимаме жилищата на 4 семейства с 4 различни уреда на дърва. Ще мерим с два типа уреди. Това се казва Pitrax. С него мерим брой фини прахови частици на кубичен сантиметър. Това е Dustrax, с който мерим масата на фините прахови частици на кубичен метър. Като с този мерим до 1 микрон, докато този има повече възможности, разделя ги мерим 1 микрон, FPC 2,5, FPC 10 и всичките заедно. И от него имам още един уред, с който ще сравняваме данните. При отоплението на дърва винаги се отделят фини прахови частици и други замърсители на въздуха. Две неща са важни, за да направим така, че замърсяването да е възможно най-малко. Печката да бъде ефективна, да има добро горене и да отделя малко замърсители, а дървата да бъдат възможно най-сухи. Като за сухи дърва приемаме, ако са с влажност, до 20%. Нашата препоръка е да се горят дърва, които са изсушени по една година, нацепени като това дърво. Т.е. заредете се от предния сезон, за да имате сухи дърва и да замърсявате по-малко въздуха навън и във вашето помещение. Разпалването на печката е процесът, при който се отделят най-много замърсители. Това е така, защото температурата на горене все още е ниска. Ако има някаква влага в дървата, тя трябва първо да изчезне и тогава да започне горенето. Затова е важно да подредим добре в началото печката си, за да избегнем възможно най-много замърсяването с фини прахови частици. Препоръката е да се прави така нареченото горно зареждане, т.е. отдолу да са по-едрите, отгоре да са по-дребните и най-отгоре хартията. Но това много рядко се практикува в България, макар че е по-ефективният начин за разпалка. И за да е коректен експеримента, всъщност ще ги заредим така, както обикновено хората си зареждат камината вкъщи. Надяваме се, че сега ще направим едно добро разпалване. Това, да разбира се, много зависи от комина също така, дали е добре почистен. Препоръката е комините се чистят поне веднъж на година. Току-що започнахме измерването. Първо ще проверим какво е качеството на въздуха в помещението преди да разпалим печката. Виждате, че тя още не е запалена. Преди да разпалим печката, отваряме добре клапата, за да може да смуче въздух. И започвам да паля хартията, която сме сложили под съчките. Запалвам от няколко места. Сега ще добавим дърво в печката. Много е важно, когато се отопляваме на дърва, да не отваряме излишно печката, защото тогава се получава най-голямото замърсяване. След малко ще го видим и на уреда. Добре е вратичката да се отваря бавно, за да има време да поеме въздух и да тръгне да излизат газовете през комина, а не през вратичката. Оправяме каквото имаме да оправяме набързо вътре, да подредим дървата. Слагаме дърво и затваряме максимално бързо. Като слагаме по-малко дърва, не много едри, за да може, както казахме в началото, печката да може да поема добре въздух и да горят добре дървата. Когато е претъпкана печката, не гори добре, не отдава достатъчно топлина и замърсява прекалено много въздух.
Днес сме в село Табан, за да измерим качеството на въздуха в къща, която се отоплява на дърва с печка, която е от скандинавски тип. Скандинавският дизайн печки са направени така, че да може да се заради голямо количество гориво, съответно да не се отваря често вратичката и да има много емисии в помещението. Те са дълбоки. Също така има вътре една преграда, която кара въздуха да циркулира и да прави по-пълно изгаряне. Подреждам ги успоредно, не преплитам дърветата, както по някой път зареждаме на колипка или нещо подобно. Тук ги слагаме успоредно едно от друго, така че все пак между тях да остава разстояние да взимат въздух. След като сме наредили малко по-дебелите дървета, идват ред на по-тънките, т.е. точно обратно на това, което сме свикнали да правим традиционно в България. Ще сложим хартията, която в случая сме подготвили малко тънка хартия, която да започне кора от яйца. И сега ще направя нещо. Ще сложа малко биоетанол. Може да използвате спирт, който не е вреден за горене, а ще ни помогне в началото да тръгне добре пламъка и да има възможно най-малко емисии. Тоест, така правим едно запалване, което е, надяваме се, възможно най-чисто. Днес замерваме качеството на въздуха в едно домакинство, което се отоплява на пелети с този котел, който е енергиен клас А+, отговаря на екодизайн директивата, 13 кВт е и с коефициент на полезно действие 87,5%. Той е вързан към радиатори, също така осигурява и топла вода за домакинството. Това е камината на пелети, готова е за работа. Тук е горивната камера, където идват пелетите, се случва горенето под контролирано количество въздух, изчистено и готово за старта. Печката вече стартира, вижда се маничко дим, но виждате как пламъка може би се вижда как е много светъл и бял, т.е. стартираме с доста висока температура, което означава и по-малко замърсяване. Вече измерваме малко повече около час. До сега това, което виждаме, е, че има повишаване на замърсяването в дома, но е значително по-малко от това с печките на дърва, които до сега сме измервали. Една от вероятните причини уредите за отопление на пелети да отделят по-малко замърсители в домакинствата спрямо тези на дърва е това, че те се зареждат автоматично и няма отваряне на вратичките, както е при зареждането на дървата, когато видяхме, че се отделя значително количество фини прахови частици в дома. Измерените стойности на ултрафини частици в банки и ковачети са над тези, които Световната здравна организация счита за високи. В банка средната стойност за цялото измерване е над 2,5 пъти над това ниво. Средните стойности в София и Табан не са високи, подобна е картината и по отношение на максимално измерената 60-минутна стойност, с разлика, че по отношение на нея в село Табан почти се достига прага, който да ги определи като високи.
За Банкя тази стойност е почти 3,7 пъти по-висока, докато за Ковачевци е почти 2,7 пъти. Вероятната причина за по-низките нива на замърсяването в София е, че домакинството използва камина, чието изгаряне е ефективно и най-вече технологията е с автоматично добавяне на горивото, без отваряне при горивната камера и с уплътнени газоводи, кюнци. В селото Бан домакинът поддържа печката и използва по начин, по който се отделя минимално замърсяване, като обръща внимание както на разпалването, така и на добавянето на дърва след това. И вероятно заради това замърсяването с ултрафини частици е по-малко, отколкото в Ковачевци, в Банкя, например. Измерените средни концентрации на ФПЧ 2,5 и в 4-те домакинства за периода на измерването надвишават препоръчителните 24-часови нива според препоръките на СЗО. Поради големите разлики може да допуснем, че ако измерването беше продължило поне 24 часа при работещ отоплителен уред, препоръчителната норма на Световната здравна организация би била нарушена значително. От една страна ще се получи натрупване от постоянното използване на отоплението, а от друга самият фон, от който започва изследването, е над тази стойност. Прави впечатление, че както при ултрафини частици, така и при ФПЧ 2,5 замърсяването в Банки е значително по-голямо от останалите. Това вероятно се дължи на уреда, наличие на процепи на вратата, изпускане от кюнци и други. Основните изводи от измерванията, които направихме, че отоплението с печки на дърва създава изключително нездравословна среда и замърсява въздуха в домовете ни. Дори когато се стараем как запалваме печката и добавяме дървата, емисиите, които се отделят, са значителни. Качеството на уредите има значение, но дори и при измерванията ни в домакинството с палетна печка, въпреки че стойностите бяха по-ниски, те не бяха здравословни.